Здравейте и добре в днешния епизод на Inside the Backrooms. Не знам дали ме чувате, но ще синглплеер. Ще правим да лови тази гейм. Така. Watch your stamina. It can save you from dying, so make sure you manage it correctly. Това е да си пазим стамината. Това е като бягам. Окей. Имаме фенерче. Това е вода. Нещо мисля, че съм защитен като е, не съм сигурен. Не ми е много добър английски. Значи тия хапчета, които ги взехме, са ни когато някое чудовище ни гони и ние трябва да го гледаме. Понеже да кажем, че се стресираме, нещо такова, не съм много сигурен. Защо съм Хайд. Трябва да се крием. Може да се крием. Добре. Това е малко страшно. Даже не малко. Рум 4. Да има вода. Силно вода. Има горен етаж? Не. Имам просто някакви стълби. Добре, сега ще се пробвам да не тичам. Към емоция. Не. Това не води на никъде. Това е нищо. Окей, Че малко да си намаля сензитивитето на мишката. Room 3. Escape. Room 3. Тук няма нищо. Окей. Има някаква стола. Окей. Тук има нещо. Аз тук не знам как да влезна. Може някакси да... Че мога да... Аз съм няма как да влезна. Това не знам за какво. Не знам за какво е това. Това какво са? Стъкло. Тук има нещо. Това е... желе. Това е рум 1, просто. Значи ние сега сме видяли... сега сме видяли... Рум 1, Рум 3 и Рум 4. Сме видяли Рум 2. Добре, мен ме срак да изда натам да не ме фане чудовището. Не, тук задънена улица. Няма да тичам. Ще. Окей. Аз не знам. Не. Добре, насам.
Не знам логиката каква е. Какво трябва да правим? Също трябва да избягаме или... Тук е празно. Няма никой. Ще мълчиме малко. О, фак. О, не видя го. И той не видя мен. Не видя ме. Страх ме да излезам. Вичай. Той ме идва. Чувам го. Май спря. Страх ме. Да излеза ли? Да излеза ли? Не мога. Страх ме. О, не, той ще е тук. Той ще е тук. Какво башна да бакрум, ще трябваше някаква игра. О, не. О! Имаме хапчета. Thank you. Не знам това за какво. Не, ако някой знае какво трябва да се прави, така да пише в коментарите. Не знам. Не знам какво да напиша, някаква дата. Може би да е писало нещо, да е пишало нещо. Не знам. Не. Аз може би да имам нещо вътре, чай. Не, нямам нищо. Добре, където... О! Такива някакви работи. Котка. И нещо друго. Мога ли? Не само котка. Това не прочи, това не видях какво е. Че видя какво е.
А това е термометър. Абе аз сега как мога го махна? Това е драго, за какво башна да бакрумс? Мене... Няма шегата не седна в това места. Възможно да не говоря през известно време, защото просто мисля какво трябва да се прави тук. Празно. Виж съвсем къде са сложили нищо вътре. Поне и ядчето да не бе. Аз не мога да използвам повече от тия работи. Не мога да ги използвам. Знаеш какво ще стане с него? Моля да кажем, че ма минеш през вратата. Моля да кажем, че ма минеш през вратата. Е презаписано от 13 минути. Ох. Добре, 15. Почти от 15 минути. Тук видяхме някакво заключено врата.
Леле, 15 минути. От 15 минути губя мозъчни клетки. Не хора, не мога. Значи остана прекалено дълго. Мерси, че го гледахте. Пишете в коментарите към помощ, подкрепа, какво трябва да правя. И го харесайте. Чао и до следващия път.